Здравейте, аз съм Исак Леви от София. Приветствам ви, добре дошли на моя сайт. Приветствам ви от едно чудесно, превъзходно място. Това е големия лайнер Коста Медитерания, който в момента се намира в Травемюнде, Германия. Аз съм на круиз по Балтийско море с 500 мои колеги и партньори в бизнес, за който искам да отправя покана към вас лично. Защо имам смелостта и желанието да бъдете мой партньор? Защото това е бизнесът на времето, което ни чака. Бизнеса, който включва в себе си напълно интернет, бизнеса, който е свързан с най-големите световни тенденции, като wellness, отчитайки поколението на бейби-бумерите. И ако вие не знаете какво е това, няма никакъв проблем. Това е най-малкият ви проблем. Ако вие сте много зает човек, това е чудесно, това е точно бизнес за вас. Защото може да го правите без да промените нищо в живота си. Знаете ли, аз преди време харчех по 1 час от живота си и печелих срещу това 1-2 евро. Сега, благодарение на компания Vision International People Group, аз превърнах всеки свой час в 15, 20, 30 евро и тази сума се увеличава. Предполагам, можете да прецените какво значи, ако доходите ви нараснат многократно, благодарение на едно благородно предложение, благодарение на едни продукти, които аз вече ползвам 9 години, за да поддържам своето и на близките си здраве, за да поддържам младостта си и да удължа максимално живота си. И не само това, да бъда сред хора, каквито сме тук заедно, да бъда на такива места като това и много красиви, отгоре на всичко да получаваме това като награда. Миналата година по това време бях в Тунис, тази година съм в 8 държави за 10 дни, до година ще бъдем след 1 година на остров Хайнан и аз ви каня да бъдете с мене там. Днес, по време на икономическа криза, ние пътуваме, пътешестваме, разглеждаме света и увеличаваме доходите си ежедневно. Защото това е именно бизнесът на бъдещето. Защото Международният холдинг Vision дава тая възможност на хиляди хора и до сега е подобрило живота на хиляди, на десетки, на стотици хиляди хора. И повярвайте ми, вие можете да сте сред тях. Аз ви каня в моя екип, където има обучение, има взаимоотношения, има етика, има партньорство, има помощ, подпомагане и развитие. Добре дошли и ще се радвам да се запознаем с вас. До нови срещи!